Здравейте! Днес ще си готвим паста карбонара, тъй като става супер бързо, вкусно и лесно. За целта първо ви е необходима една глава лук, която измиваме, обелваме и нарязваме на купчета. На котлона съм сложила вода, която ври, подсолявам и слагам малко зехтин в нея. В моя случай аз използвам талиатели, но и с обикновени спагети отново рецептата става супер сполучлива. Оставям талиателите така в горещата вода да врат около 25 минути на слаб огън. През това време нарязвам пуешкото пушено филе на купчета и след като сме готови, ги прибавяме към запърженият лук. Забравих да ви спомена, че аз използвам една тайна съставка и тя е една скелетка чесън. Дава уникален аромат. Настъргваме си кашкавала и добавяме сметаната към вече запърженият лук, чесън и бекон. Разбъркваме добре и оставяме така да си къкре на слаб огън още около 5 минути. През това време талиателите ни вече са готови. Задължително условие за да получите перфектните талиатели е след като видите, че те вече са добре сварени, да ги сложите под течаща студена вода. По този начин спирате процеса на варенето им. Докато ви показвам как аз измивам талиателите под студена течаща вода, ви издавам една хитринка. И тя е, че ако искате лукът да не ви лючи, е хубаво поне час-два предварително да сте го оставили в хладилник. По този начин все едно режете ябълка. След като талиателите са ви готови, ги прибавяме към сместа и така оставяме да покъкри още около 3-4 минутки, за да поемат добре. През това време вече може да довкусите. Аз добавям единствено черен пипер. За мен вкусът става отличен по този начин. Разбъркваме отново много добре и спагетите са ни готови. Вуаля! Сервирайте в хубава чиния, да ви е сладко!